Излезнахме от пътя от Мусонище, сега сме на главния път за Гърция, посока Хаджидимово. Много прекрасно време за колоезда. Може би това е най-доброто време в годината. Сега е топло, но вятър е все още хладен, така че с велосипед е супер. Имаме още малко път, няколко километра до Хаджидимово. Трасето не е много трудно, равно, приятно е за каране. Може да се поддържа средна скорост около 30-40 км, така че много приятно за каране. Точно като за моят спътник, съпругата ми, която не обича да кара по какво? По баири не обича да кара. Обича само равно. Да, само равен път. Супер колоездач. Повече и се коло. Така че ще караме по-равно. След малко влизаме в село. Кое село е следващото, Гери? Ляски. Ляски.